Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и това е епизод номер 62 от моята поредица клипове за играта Euro Truck Simulator 2. Това ми е втори епизод за днес, между другото, 19 декември. Тръгваме от град Грьонинген, където приключихме миналия епизод, и пътуваме за Амстердам. Вижте характеристиката на курса. Кисело мляко 18 тона. За курса взимаме страшно малко пари, 5825 евро. Приех курса, защото ще разкриеме още от картата. От Грьонинген до Амстердам, онзи път целия ще го разкриеме. Курса е стабилно мъничък, много кратък. Караме Volvo FH16 Globetrotter. Не е Хиксел. Може Хиксел да не помня. Курсът е толкова кратък, че има шанс да направя две по-кратки доставки в един епизод. Да ги комбинирам. Тая доставка беше спешна. Взех я между другото много малко пари. Може би изпускаме много по-скъпи курсове, ама това не ни интересува, защото пари си имаме достатъчно и не играеме за пари вече. Мисля, че малко рано го пускам този мигач. Най-вероятно ще свършим доставката още преди да се е стъмнило. Аз започнах с епизода 3 часа и 11-12 минутки някъде беше. Много кратко ще бъде това, тая доставка, наистина много кратка ще бъде. Затова най-вероятно ще бъдат две доставки в едно епизодче. Ако не, това ще бъде най-краткият епизод в историята. Ще видим. Ако намерим някаква друга по-така мъничка доставка, това ще бъде. В смисъл, ще бъдат двете доставки в един епизод. Разкритата ни карта беше 61% и 70%, ако не се лъжи, или 76% някъде тук. С това курс очаквам да минем вече прословутите 62%. Пиваме си кафенце, мен ми остана малко кафе. И вече няма кафе. Използвах от правило час да го допия. То бях само две глътки. Много малко кафенце ми беше останало. Този пушчето може, нали, малко по-живичко да изпреварва, защото стабилно си бързаме ние. Я гледайте как го разминахме обаче. На това спускане направихме много скорост и той въобще не можа да ни се опре. Няма да спираме да зареждаме, няма да спираме за почивки. Да искаме почивка не може да правим, защото ще ни изтече времето с доставката, ако спреме за почивка. Не, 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 не. Само спирачки не искам да виждам аз. Е, баси, говнярската историка. Това е това тук, бе, братле? О, копале! То мост се дига, гаранция даун! Гаранция даун, че това тук са тия мостове, които се дигат. Не, не, брат, за първ път минавам на такова место. Леле, не можете да ми видите усмивката, просто супер много съм развълнуван. Уоу.
Бле, тук е много готино, бе. Я гледайте какво е. Няма да върта камерата. Аре, може само малко. Не ги знам тия... Кога ще напият пирачки, затова кара малко по-назад. Гледайте какво е готино. Дете... За първ път минавам покрай такова место. Yes! Е, това беше много готино. Най-кратката ми доставка, обаче по много готина. След като минахме по такъв мост, тази доставка съм готов да я направя без пари. Така че, пичове, може да не ми плащате за тази доставка, няма да ви се разсърда ни най-малко. Я гледай горе какъв паркинг има. Воу, брат. О, паметник! What the fuck? Този епизод вече наистина ще го прегледам и на места дори мисля да си спирам и да разглеждам какво става. Много, много готино. Много ми харесва този път тук между тия два града. Гледайте колко е красив. Е, тук минаваме през още едно такова местенце. Не, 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 много е хубаво тук. Много ме кефа тия постройки. Я гледайте какво е. За първ път виждам нещо такова между другото в играта. Пък и наистина. Е, тук ще минаме през още един такъв мост. Дано се вдигне. Много ми е кефе така да ни спрат някой път, защото моста се е вдигнал. Знаете ли колко готино ще бъде? Де, просто е перфектно просто. Просто е перфектно просто. Направо нямам думи, аз съвсем сериозно ви казвам. Дори не знаех, че са направили такива неща в играта. Направил съм над 100 доставки и за първ път виждам това. Толкова над 100 доставки, братле. Я чакайте да... Ах, какво направи, бе? Копа, не мисля, че излязох от играта. Де! Сега ще трябва да го почнем наново, ще бъде много екзотично. Май претягах работата с това. Определено не ми беше това целта, между другото. Ох, ес, добре. Тук трябваше да кликнем. Та... Някъде пише... Доставки. Ето, изпълнени доставки. 114 дори доставки сме изпълнили. Браво на нас. Много сме стабилни. Така. И продължаваме дано да продължим там, откъдето сме. Ох, ес. Спрели сме, но това няма никакво значение. Викам си, де това беше. Прецакахме работата и почваме от начало. Ала. Нашия клиент очаква доставката скоро, преди всичко възможно да пристигне на време. Копале, спокойно бе, имам още час и 50 минути, бе. Леле, вие па за какъв ме имате, бе, за час и 50 минути не мога мина 28 км. Споки, че печага. Ще стигнем, бе. Не ми давайте зор, че ще обърна тук и ще се върна обратно. Маймуни мръсни. Не, наистина много ме изкефи това мостче с тия дигащите, в смисъл тия мостове, които се вдигат нагоре, за да минават корабите. Пък и уния постройки там, бяха много готини, много нестандартно. Наистина не знаех, че в играта има такова нещо направено. Много се кефия, че приехме този курс и че станахме свидетели на това. Само ме е як, че не ни спряха никъде, за да се вдигне моста, да видим как става и да мине кораба отдолу, че ще бъде много готино. Така,
Вече трябва да си влезем в града много скоро. Както знаете, Амстердам е моят стартов град, така че на практика се прибирам у дома. Амстердам е града, от който започна всичко, така да се каже. От тук тръгнах без никакви пари просто и започнахме да правиме доставки. Не започнах от началото да ги снимам. Щях да започна между другото от началото да снимам още самото начало на играта, но тогава просто нямах никаква представа как става това, с какви програми се снима. Нищо не знаех тогава за този процес. Някъде толкова близо. Направо ни осветява светофара. Аре бе светофарче, че час и половина имаме само, бе, мизерник. Така. Тук много дефектен обратен завой направихме. Много дефектен, братле. Ако не се бях направил на селентури, не бях дал толкова газ, ще успеем да вкараме ремаркет от първия път. Добре. Така. Добра доставка, разкрихме нов участък от пътя. Така. С колко процента сме вече? О, 62,26, браво на нас. Така, сега ще потърся някаква доставка. Аре, от кой град искате да тръгнем? Примерно, ето от Врокова, да видим нещо интересно. Това не ми допада, не. Нещо по-екзотично няма ли, бе? Не, кеф, тук Лайпциг, нещо от Лайпциг, нещо по-хубаво. Нищо интересно не забелязвам. Няма от Гданск. Няма да правим прехода. Така че... Дайте някакво по-кратко курсче, бе. Гледайте, какви сте мизерници. Ебаси. Няма ми от Кьор. Или Кил. Как ви да се чете там? Гледайте, какво става. Я имам от Бремен, може да има нещо интересно. Може, ама няма. Хановер. Разглеждам доставките по градове, защото така изпада по-лесно доставка за града, до който не сме ходили. Ерфурт. Я да видим. Ето така е пътя до Казел. Да видим дали сме разкрили този път, ако сме го разкрили. Не имам идея кой им беше града. Разкрит този път, няма да взимаме курс от тук. До Хамбург. Ето от тук, от Хамбург, примерно. Насам, ако има нещо, да тръгваме директно надясно от Хамбург, ще бъде добре. Не, не. Може. Лоптротър Хиксел, е това е нашия курс просто. Това е нашия курс, пичаги. 62,26 разкритие на картата. Взимаме го този курс. С гаранция ще разкрием нещо ново на него.
и ще видим колко процента разкритие на карта ще имаме след това. Тръгваме. Предполагам, видяхте, караме мотокари. Няма да ви показвам характеристиката на курса, защото на практика приех курса пред вас. Така че ви трябва да знаете какво караме. Абе, я няма да очакваме този склад. Пускаме лампичката за извънгабаритна сигнализация. Пускаме и мигача да ни чегърта тук. И без това нямаме какво правим. Ето, айде. Характеристиката на... на курса 14 тона мотокари за Варшава. Курса взимаме 26 000 и 40 евро. Както предполагам, си мисля, досещате, ще опитаме да го направим това курсче без почивка. Въпреки че ще имаме време да си направим една почивка. Но ще опитам без почивки да го правим. Вижте по-малко петно от картата остана неразкрито. Няма значение. Така. Нашия мощен камион сега трябва да си покаже мощта. Товара е лек. Няма да спираме да зареждаме. Имаме 700 литра гориво в резервуара. 2183 км може да минеме. Просто ни е само 746 вече остава от него, така че няма да спираме да зареждаме. Аз сканите съм признал. Един път, ако си спомняте, бяхме напълнили резервуара на Скания и ни покажа, че имаме гориво за над 4000 км. Това еко шофиране си казва думата. Тук си пускаме на дълги като пичове и въобще не ни пука какво става. Е, тук само мога да спреме, защото си виждаме всичко. Газ нагоре са. Искам това бирто трябва да го катериме с 200 просто. Копале, топ път, защо ни е познат, бе? А, от тук и да, и тук се прехвърляме на непознати. Добре, добре. Айде, разрешавам ви да го направите така. Имате моето разрешение. Моята благословия. Така, надявам се, между другото, че не е проблем, че имаше първо нас и много кратката доставка и сега правим втора доставка за епизода. Той ще се получи горе-долу колкото стандартните епизодчета, така че на практика няма да има никакъв проблем. Все пак, ако имате някакъв проблем с това, нали, че са две доставки за един епизод, като първата беше супер кратка, напишете нещо в коментарите и ще си взема забележка. Примерно такива по-кратки доставки може да ги правя без да ги снимам и да снимам направо е такъв по-малко, по-дълга доставка. Ако така на вас ще ви бъде по-приятно, напишете го в коментарите. Ще се съобразя с това, защото за мен няма никакво значение как ще го направя. Има значение на вас как ви е по-удобно, защото тия клипове са за вас, вие да се забавлявате с тях. Така че отделете 2 минутки и напишете в коментарите дали този клип така ви е допаднал или не вие. Това не означава, между другото, нали, че всеки клип ще започва с една супер кратка доставка и ще правим втора по-дълга. Просто така се случи този път. Реших да заснема и у нас доставка, защото видяхте, мисля, че наистина се заслужаваше да снимаме и нея. Видяхме онзи мост, който се вдига.
онези така там постройки, някакви, не знам какво е, не знам за какво са там, нямам никаква идея какво беше на това место там. За първ път виждам нещо такова, но много ми хареса. Надявам се на вас да ви е харесало местенцето там. Ще се старая така от време на време да минаваме по този път и да се надяваме някой път да ни хване моста, така да се каже, и да видиме как се вдига, как минава кораба, как се спуска моста. Ще бъде интересно, според мен. Поне на мен би им било много интересно да го видя. Надявам се и на вас. Така, тук разкриваме вече стабилно от новия път. Ето, трябва да изчакаме малко да мине тоя. Ай, печага, дай газ, бе, човек, с кола си по дяволите. Покараш тази кола с 100. Натисни педала тук, дигни 200 и си готов. Какъв ти е проблема просто? Опа, мишката ли ми избяга, бе? А, не. Стори ми, ще ми избяга малко мишката. Много се радвам, между другото, че тия тунелчета са направени така от създателите на играта, че във всяка една от двете крайни ленти можеш да си караш напълно спокойно. Колкото и ти е висок товар, няма да се докосне нагоре, така че това е много хубаво направено. Пича с BMW-то. Настъпи педалчето на гъста. Мизерник малък. Че намалих до 70 км заради тебе. Си опънеме малко кръчетата, защото се схванахме. Аз, между другото, сега като се замислих, ако успешно да инсталирам онлайн програмка, за която ви казах, може пък и да сложа мутричката си в горния ляв ъгъл, примерно, защото там огледалата на камионите се намират най-често, но те са малко по-надолу. Ще видя как ще го направя. Първо да инсталираме програмата, да се казва. Първо да свършим работа, да не си правим сметка без кръчмар. Тази така българска поговорка. И да не... не знам точно как беше, да не загряваме титана, преди сме увили рибата или нещо. Нещо такова мисля, че имаше. Вече официално нямаме нужда от почивка в този курс. Право на нас успяхме да докараме така нещата, че да обърнем времето в наша полза. Сега само трябва да поддържаме нещата по този начин.
вече да. Тук вече се качваме на път, по който сме карали преди, така че това беше разкриването на картата, което успяхме да направим за тази доставка. Сам вече си е по път, по който сме минавали и преди. Но няма значение, така малко по малко и ни се получава разкриването. Чудя се аз какво да правя след като приключи с този епизод. Дали да не отида направо да почна аз да готвя, че и без това няма да имам какво да правя. Имам тук малко работа на лаптопа, но няма да ми отнеме кой знае колко време да я свърша. И след това вече нямам какво да правя. Така че има голям шанс да се заема с готвенето сам. О, аз съм става по 450 км. Напредваме. Стабилно напредваме. Не знам колко е дълъг клипа, между другото. Изгубих му дирията. Между другото съм малко жаден, пи ми се вода. Всеки път след като пия кафе, после ми се пие вода. Да, след малко може да пия, ако намеря някакво по-спокойно местенце, че гледайте колко коли и камиони има тук покрай нас. А не, тук има още едно отклонение. На отклонението може да пия вода. Аз си приготвя сега шишенцето. Ще си го отворя. Жалко, че има отклонение тук, защото бехме направили много готина скорост. Така. Успях да си пина малко водичка. Другото днес на 19-ти качих и последния епизод, който съм заснел на играта Craft the World. Не ми допада много тази игричка, вече аз ви казах, че планирам да я спра. Ай като гледам, няма кой знае колко голям интерес към нея, което ме навежда на мисълта, че си губи смисъл да я правя и само заради вас, въпреки че на мен не ми доставаше интерес. Ако на вас ви беше интересно, имаше повече гледания, ще я да продължа да правя, защото, както казах, правя клипове, за да забавлявам вас. Та ако имаше по-голям интерес, може би ще я да продължа да цъкам на нея, но щом и вие не я гледате толкова, мисля да се откажа от нея. Да спра да снимам. Няма да трия епизодите, които съм качил до сега на нея. Ще ги оставя. Колекцията също ще я оставя. Тук минаваме с 200 просто. Вече имаме над час минути, пък аз над час време буфер. Час 10 на минутки някъде. Много добре се движиме.
Е, тук малко ще ни забавят. Но трябва да намалиме все пак. Спомнят, тук един път бях минал плътно в дясно и бях излязъл преди тези другите пичове. Обичам ги аз понякога тия екзотични минавания от тук там. Аре бе, супер жалкия, тръгвай напред по дяволите. Спрете направо на място преди този знак 40, а искате ли? Спрете на място просто. Бати мизерниците. Отвират знак 40 и куват на место просто. Ага, то е 3.44. А да, колко за 3.10 ли започнах с епизода? И се лъжа 3... Кога започнах, бе? Не мога да се сетя. Няма значение. Всеки случай няма се получи над час време епизода, така че не ни бърка. А ти за бърз ли се имаш, бе, мухльо? За бърз ли се имаш, бе? Е, сега ще изям просто. С все парцалките ще изям, момче. И без да пиеш спирачки си готов. Разбираш ли? А, ускоряваш ли, бе? Ускоряваш ли, бе, Мишко? Е, така се лепвам за тебе да ми цепиш въздуха. И гледай как набирам просто, а? Не имам спиране, копеле. Пусна си мигачът, е официално това, че ще те изпревара. И си готов. Изгоря. Тук вече направо летиме с 130. Ограничение 110, само 20 км сме над ограничението. Няма никакви проблеми. Уш! Не намалявай бе, човек, за какво намаляваш? Няма ти гръмни двигателя, спокойно. Ако ставаш така, мога на тия камиони отдавна да е гръмнал. Спок. Тук вече сме много бързи просто, усещате ли? Как минаваме покрай тия? Така се и знаех, че има тъп знак тук, братле. Еба си тъпото. Тук нека да мажи, май имаше и камерка даже. А, не, бъркам се. Поне, че има значение, да тия и с камери и без камери си карат се с 10 км в час, мемоните грозни. Работодателя ни се освободи от 54 евро. На нас остава само една трета от курса 250 км. Арак, ще ми изпреварваш, ми изпреварвай. Карай бе, пичага.
Карай ме, сине майчи. Гледай това как би спирачки. Постта ста игра, човек. То бъгна нещо, я гледай такъв. Става луд. Има камера, маймуно предупреждай, че има камера, печага ти, що си напреде. Освен да ни предупреждаваш. Казваш тук, спри, че има камера, и аз спирам. Трябва да си поговорим някой път с тебе. Де да ми бягаш сега? Ела тук. То път надясно за къде е, бе, човек? А, то е еднолентов на тава. Добре. Затова още не сме го разкрили. Правим впечатление, между другото, че GPS-а ме превежда по пътища, по които така маршрути, по-точно дума, по маршрути, по които да караме минимално по еднолентови пътища. Не знам дали ви е направило впечатление. Гледа хем да е най-краткият възможен път, хем да е с най-малко преход по еднолентов път. Ужас, той е просто спря. Той ако не караше с под 40 км. Колега, не дей да тръгваш. Че ще стане грозна картинка, просто. Вече ни остава дори под 200 км. Не ги минаваме тия километри толкова бързо, колкото искам, заради тия постоянни спирания, да ни дупчат шибаните билети. Ако не ни се налагаше така постоянно да спираме, до сега имам чувството, че дори да сме стигнали. Ари да не сме стигнали, ама да сме на под 100 км до крайната цел. Ние тък му набереме някаква скорост и трябва да спреме. Защото ще ни дупчат билета или защото минаваме по някакъв паркинг, където ограничението е 50, или минаваме покрай строеж, където ограничението е 70 и всякакви такива глупости. Пак не стигаме 16 камиона и няма къде да минеме. Добре, че се направи тази пари на лента, ей. Че без нея направо сме за никъде. Трябва да направят някаква статистика колко на каква дистанция сме карали в аварийната лента. То с тази кола сега ще карали и ще умирали на този път, какво ще прави? Пет и половина, бе, аз се покарам на тия фарове, бе.
Много съм съсредоточен тук, затова не говоря, може да ми извините. Просто съм наистина доста съсредоточен. А, е тук беше камерата на ограничението 70, бе. Абе, знам, че някъде по тия места имаш такава камера, бе. Напред. Първи влязохме, първи излизаме. Браво на нас, много сме мощни. Право сме неудържими. Вече ни остават под 100 км до крайната цел. Това вече мисля, че беше последното спиране заради тия глупости. Как сме с времето? О, ние имаме буфер 2 часа и 50 минути. Супер, супер. Браво на нас. Оказва се така, че ако камионът ни е хубав и пътя позволява, за 11 часа време за каране може да минем над 15 часа игрово време. А пък ако забиеме с една средна скорост от около 120 км в час, може да караме и над 20 часа. Така че това е много приятно. Седемдесет километра остават. Още едно спиране ли имало, е? Еба си мизерията. А, така и дъжд. Че отдавна не ни е валяло, нали се сещаш? Чак от миналия епизод. И мъгла ми се струва, че ще има. Не, това наистина е прекалено вече просто. Некъв ташак е това. И то това, що трябва да си пази билет, но чак, че още един път ли ще спреме, братле? О мъй гъд, да. Бах ти работа, копеле. Това е тоталният рекорд по спиране. Гледайте какво става. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тук ще бъде седмото. ОМГ. 7 спирания за такива тъпотики. Не може ли още на първото, като тръгнем и направо на последното да спреме, братле? Това е тази мизерия. Бах. Мен всичко отгоре ще ни вали през дени и ще има мъгла. А аз ви казвам, че тази игра нещо по някакъв път много стабилно ни цака с топла бира и студени кебабчета. Човек и дълги не мога да си пусне, защото е през деня. Ще ни помислят за качения, ако караме на дълги. Глед ние последните 20 км ще трябва да спреме, за да ни дупчат билета. Много сте мръсни, бе. Много сте лоши.
Това камера. Ей! Ти камери няма да се засрамите, най-после ги махнете, бе. Аре, каре, бе, Мишко. €6. Ей, с тия 6 евро дръпнете в живота. Вече последните 10 км. Оставаше и последните 10 км, между другото, да се случили нещо. Ето кой е направил, ще и да падна. Ама какво им пречи? Те в последните 20 са служили, последните 10, какво им пречи да сложат? Тук дали па няма светофар, много хубаво е това. Дай, приятели, тръгвай. Тук имаме две въпроси, да ще ги открием ли тя, пичове, как мисля? Мисля да ги открия. Това ми е плана на мен, да ги открием тия две въпросчета и тогава да приключваме с епизода. Без целия град е еднолентов. Аз късно ги видях тия въпроси, иначе тя да си продължа оттам направо. Да ни хваща зелено много добре. Така че трябва да... А, браво. Ще бъде много прекалено да се наложи да влеземе насама, за да откриеме това местенце. Да, не. Так гърми ме, направо ме е страх. Разработваме задната скорост. Така. Тук само не знам къде и как ще обърнеме. Много тегаво. О, ес. Тук добре, че при този дилър е широк, човек и може да си влезем и да си обърнем на спокойствие. О, я гледайте какво е готино тук. Да си оправим ли камиончето? Аре, сме тук да виеме. Да си оправим камиончето. Сервис. То няма нищо. $235. Айде да ти оправим. Да върнем камиона изряден на шефа. И да се махаме от тук да ходим да разтоварваме. Ние си имаме време, имаме си още над 3 часа, може да се повозим още ако искате. Нищо не ни пречи. Няма никой. Така че минаваме като първите пичове. Дръж зелено светофарче, дръж зелено, че... Аааа, не.
една грозна картинката вече. Аре бе, издроп, той няма да минава. Чакаше баси. Е, гледай каква грозна работа стана тук. Добре, че играта е пич и не ни начисли повреда по товара. Аре, грузник, обкарай, бе! Ей, много си тъп, копале! Аз пък как го взех този забой, гледайте пас колко съм тъп. Повредихме ли му камиона, човек? Нищо му нема. Нищо му нема, айде, нема нищо. Може да се спреме, мига, че все пак няма да летяваме. Тук вече няма на кой да сигнализираме, че завиваме. Това с този дъжд малко по-неудобно за паркиране. Май няма да качим ранг. Няма да успеем, да. И така, печаги, това беше всичко за този епизод. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, дайте му плюсче и го споделете с приятели. Довиждане и до следващия път.